Здравейте, аз съм Инеса Нестероик, менеджер по разработка на продукти в компанията Михи. Заданието ми е да създавам иновационни козметични формули, които отговарят на високите европейски стандарти за качество и помагат за постигане на забележим резултат. Вашата коса изглежда матова, груба и се заплита дори от леко докосване. Сухотата и пориозността я лишават от естествения блясък и придават изтощен вид, а вие отдавна мечтаете за дълга, блестяща и послушна коса. Защо се случва така? Много обикновени средства действат предимно на повърхността, без да помагат за запълване на повредените участъци на кутикулата и за задържане на влагата вътре. Оцветяването, горещите прически и стилизирането влошават проблема. Без достатъчна защита на липидния слой, косата губи еластичността си и става по-крехка. За да прекъснем този порочен кръг, косата не се нуждае от временно маскиране, а от комплексна грижа, която помага за запълване на увредените участъци на порестата структура и поддържане на защитната липидна бариера. Именно за това създадохме многостепенната система Cannabis Intense. Формулата работи благодарение на точната синергия на биокомпонентите. Главният актив е стовицотково натурално конопено масло, източник на масни киселини омега-3, 6 и 9, което помага да се възвърне естествената гъвкавост и еластичност на косата. Заедно с него работят хидролизирани протеини от пшеница, кератин и 11 аминокиселини. Те помагат да се запълнят повредените участъци на кутикулата и да се поддържа плътността на косата. Другата част от формулата помага за укрепване на резултата. Укрепеният биолипиден комплекс с фосфолипиди създава лек защитен слой, който помага за намаляване на загубата на влага. Маслата от бадем и моринга, както и екстрактът от облепиха, изглаждат повърхността на косата, придавайки й мекота и изразителен гланцов блясък. Пълният потенциал на серията се разкрива именно благодарение на системното използване. Безсулфатният шампуан деликатно почиства и подготвя косата за следващите етапи. Маската или балсамът помагат за възстановяване на гладкостта и плътността. Несмиваемият спрей осигурява термозащита и антистатичен ефект, а кератиновото масло помага за изглаждане на вида на цъфтящите краища и поддържа изразителен блясък. Благодарение на комплексното действие на цялата система, косата придобива не само временно гладкост, а и по-плътен, еластичен и копринен вид по цялата дължина. Тя се разресва по-лесно и по-дълго запазва изразителния си блясък. Подарете на косата си салонно ниво на грижа и силата на природните масла всеки ден. Изберете обновената серия Cannabis Intense от Михи.